днешния стрим пак сме аз и Starway. Ето имате, има нов мод, скоро ще го пробваме. Новия мод и ще играем едно-две солта, да го разгледаме. Но първо ще изиграем едно дуо. Ето, то. Ето също това е новия танц. Ишли на Рейтъл? На Рейтъл? Теоро, да, аз така му викам Рейтъл. Или не, ела ако искаш една така ще. Че ще падна на... Не на тази до мене. Аз съм на малката щупена. Не, не падай, не падай! Да падна човек. Сори, ама идвам при теб. Пет бандажа, още пет бандажа. Човек как ме изплаши. Да, иш ли един револвер? Да, но дай патрон. Нямам. Атка. Имаш ли нещо, ми дадеш? Не. Май! Ай, нещо ми бързо! На малко е! Ням, ням. Един саун абен пише так. На 94 глад. Да. Къде ще ходим, е? Ми... Така... Ай пак на шопинг. Къде? На шопинг. Теоро. А, окей. Значи се бъгна. Що скучи? Достигна пръв. Ема няма стигнеш. Къде знам? Аз мисля да не ходя баш на Ритейл, малко по-насам. Айде отиваме, айде лас мен на Ритейл, човек. Добре, айде. Айде.
Ела е тук една тая къща, ела, ако си е, ми приятел. Е, на Роял къщата, на Роял, бързо. Късняк на Роял къщата. Има ли няк? Не, имам само един такова. Ох, как така що? Те ми ауто там нещо си. Аз ще ми ауто снайпер. Има ли чест така? Ела за една полша. Не знам. Тиш ли един хънтинг? Да. Не ми дай патрони, имам 13. Ами трябва нещо да такова с него, че имам само... Че имам само това. Ей, лап, бех взел един шотган, къде е? Аз да не си дал шотган. Не. Даже ми хънтин драйв. Ако дадох ти шотган, нали? Не. Даже ми хънтин драйв. Айде, ходим, ръжкаме хора. Аз нямам никакво добро оръжие. Отиваме на шопинг. Отиваме на шопинг. Опа. Има ли човек там? А, бързо на 10 кръфе! Арти, бързо! Да, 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 Крисе! Достави на 2 кръв! Да, уби, да, уби го! Човек! Трябваше да дойдеш... Питокът ме в бързия начин! Трябваше да дойдеш с мен и не трябваше да си лутваш къщата! Веднага с мен идваш! Аз търсих шотгана! Аз даже и без помпа, той е добре, че го оставих на 10 кръв. А даже няма помпа, добре, че... Добре, че пак нокнах един. Отивай навътре в кръга. Окей.
Горе има скар. Горе има скар. Не в тая къща, в другата. В другата. Ето е. Мисля, че е скар. На кое на местото я взема? На старата помпа имаш тактикал. Да ли? Да. Правили база на ръба на дъсти? Не. И да снайпвам хората. Е, там горе се качи на една опойна. Те тука, те тука. Точно до теб. Или снайпа е тук отгоре. Оба. Тук долу са. Не така.